Те бележки нормално имат информация, аз я знам горе-долу, така че... О, мисля, че всъщност сме близко. Знаех си, близко сме, да. Това беше... Знаеш какво? Няма значение. Не, всъщност въобще не е близко, това мога да ти кажа, тук що се осъзнах, аз съм тъп. Как се клака? Контрол, Мерси. каза го по-рано. Мамка му всъщност. Това не го помня въобще. Наистина, аз съм много тъп. Да,